D'accord. Че? Трябва жълт? Да, да се си. Май, по май пата. Ти така. Аша, я. Не ме бати да кажи жълт, добре се беше. Да. Май импортант е се вези. Се зико метро да е ича, са у насу. Но? Да. Се вези по носе това да е. Мина, да се. Calcă pe bandă. De ce?